Българите отначало не се решавали да започнат въстанието, към което ги подстрекавали Петър и Асен, понеже се страхували от такава голяма работа. Двамата еднородни братя, за да освободят своите сънародници от този страх, построили храм на името на свети великомъченик Димитрий и внушили, че Бог е решил да подари свобода на българския народ и да премахне дългото им робство. През есента на 1185 година търновските боляри Асен и Петър вдигат въстание срещу властта на византийския император Исак II Ангел. Формален повод за недоволството са извънредните данъци, с които византийският император облага Мизия по случай сватбата си с дъщерята на унгарския крал Бела. Асен и Петър оглавяват недоволството на българите срещу византийската власт. Въстанието започва в Търново, където се намирал родовият замък на двамата братя. В подножието на хълма Царевец те построяват църква и я посвещават на свети Димитър, покровител на техния асеневски род. В града донесли икона на светеца и в духа на средновековния мистицизъм братята казали, че свети Димитър е изоставил византийския град Солун и е дошъл в Търново, за да помага на българите. При освещаването на църквата асеневци обявяват, че отхвърлят властта на византийския император над българските земи. По-големият брат Петър е коронясан за цар на българи и власи. Той става първият български владетел след близо 170 годишно прекъсване, откакто първото българско царство е завладяно от Византия. Така българската държавност е възстановена отново. Скоро след началото на въстанието, двамата братя освобождават Преслав, някогашната столица на първото българско царство. За няколко месеца византийците са прогонени от цяла Северна България. В византийски ръце остават само Варна и другите черноморски крепости. Разтревожен от бързото напредване на българите, император Исак Ангел изпраща последователно срещу тях 3 военни похода. Последният ръководи лично. През лятото на 1186 той нахлува в Северна България и принуждава въстанниците да отстъпят отвъд Дунава. Асеневци намират помощ при куманите и начало на голяма наемна куманска армия се връщат през есента на същата година. Византийските войски са прогонени на юг от Стара планина. След като презимува в Средец, император Исак Ангел подновява похода през пролета на 1187. В продължение на 3 месеца той обсажда крепостта Ловеч и накрая сключва примирие с асеневци. Така той фактически признава правото им да владеят освободените от тях земи – Северна България и областта Загора, на юг от Стара планина. Скоро след това българския престол заема втория брат Асен. Петър запазва царската си титла, но се оттегля като управител на старата столица Преслав. Император Исак Ангел нямал намерение да се примири с изгубването на Мизия. През 1190 той предприел нов поход срещу Търново, но добре укрепената крепост се оказала непревзимаема. На връщане в Тревненския проход византийските войски били разгромени. В ръцете на асеневци попаднали ценни знаци на императорската власт. Самият император едва успял да избяга. Част от българската войска се насочила към югоизточна Тракия и при Аркадиопол, днешен Люлебургас, нанесла ново поражение на византийците. Другата част потеглила към долината на Струма. През 1194 година асеневци превзели Средец, днешна София. Възстановяването на българската държавност обаче е белязано от дворцови заговори. През 1196 е убит цар Асен. Привържениците на асеневци успяват да възкачат отново на царския трон Петър. Но и той става жертва на заговор през следващата година. Насилствената смърт на двамата братя не успява да дестабилизира младата държава. На трона идва най-малкият брат Калоян. Той трябвало да решава тежките въпроси с авторитетното международно признаване на България и нейния владетел. Немалка част от българските земи все още били под византийска власт. Българската църква също трябвало да възстанови изгубената си преди векове независимост. Но лека по лека Второто българско царство набирало сила. При синът на Асен и племенник на Калоян, цар Иван Асен II, то щяло да се издигне до първостепенна сила в югоизточна Европа.